Здравейте! Едно забавно клипче. Последния въпрос. Става въпрос за предна възглавница от Mercedes W164. Много са масови, поостаряха и разбира се вече никой не иска да налива пари в тях. Постоянно имат дилеми из интернет, кое е по-добре. Нова китайска възглавница, казвам си буквално китайска, защото всички китайски стоки се предлагат на пазара като почти немски, т.е. немски почти оригинални, американски почти оригинални и всичко почти, като почти девствена, ама не баш. Всичко се прави на едно и също място в Китай, когато е нещо почти оригинално и е нещо различно от Bilstein и Vibra Acoustic, които са новите оригинални амортисьори и възглавници за този автомобил. Какъв е случая? Ремонтираме амортисьор, пращат ни гол амортисьор за ремонт, след което ни казват, че колата продължава да тропа. Няма как да от възглавницата, защото тя е с чисто нова, съвсем скоро закупена възглавница, която изглежда чудно. Нов тампон, металната чашка както си трябва. Въобще изглежда топ. Клиента е решил, че не би рециклирал възглавницата си. Ето го и нашия еквивалент. Рециклирана, оригинална възглавница. Това е оригиналните метални части. Разбира се, с много по-качествена Dunlop гума, отколкото китайската. За малко ще ви покажем и самата гума. Тя си вижда как се е намачкала тук, защото не е напомпана. Dunlop е дебела, колкото оригиналната и гъвкава, колкото оригиналната. Клипа, в който правим в момента, умишлено няма да бъде прекъсван, малко е непрофесионален, но с цел да не кажете, че нещо има тук манипулация. Какво се оказа? След като ни върнаха за рекламация амортисьора, ги помолихме за възглавницата и тя дрънка, тропа. Какво тропа? При положение, че в нея почти нищо не трябва да има. Имаме горна метална част, която представлява ето това нещо. Това е оригинална чашка метална. Оригинална, пак това държа да кажа, оригинална метална чашка, към която се щампова посредством този пръстен гумата. Сега колегата ще разреже възглавницата, китайската, за да видим защо ажева дрънка, треска и създава главоболя. Взема касапския нож. Опа! И вътре какво имаме? Металната част, която държи ударния тампон, сиреч, ето това нещо, се отварила, отпоила от нещо си. И оттам ни съсипа. Тъпотия. Уж простичко нещо, ама де-факто си дава ядва. Това разбира се, като се търкаля това металното във възглавницата, също и ще я протрие и ще замине по-бързо. Сега, разрезахме, защото нали, така си е сглобена и направена. Ще направим малко сравнение на гумата, която се използва. Ще премериме, моля, вземи шудъра, да видим дебелината на гумата каква е. 3 мм, даже 3,2. Оригинално гумата на Vibra Acoustic и на Bilstein е 2 мм. Ето и, секунда, да видим. Dunlop 2021 година произведен. Колегата ще го премери. 2, точно, 2,00. Какво означава това нещо? Тежестта на колата при въздушните възглавници се понася, се носи от оплетката. Не е важно колко е дебела гумата. Не е важно колко е дебела гумата, а колко е здрав платовете в гумата. Слоя дебелина гума има друго предназначение. Гумата трябва да е гъвкава, трябва да е мека, защото по време на работа постоянно възглавницата се свива и разгъва. Когато гумата е гъвкава, каучука е мек и гъвкав, в студовете няма да се напуква. Или, ако някой ви казва, сложи сме ти по-дебела гума на възглавницата, за да е по-здрава и да не се напуква,
Това е все едно някой да ви каже, абе дал съм ти много твърди зимни гуми, за да зимата да не ги търкаш. Нали? Най-хубавите зимни гуми са твърдите гуми. Това са пълни глупости. И все пак, това видео не се прави да се очерни никто, някаква фирма или нещо такова. Като цена-качество си струват, ако това нещо, разбира се, не се отпои, ако гумата не е толкова дебела, за колкото за продажба си струва. Но ако искате качество, за съжаление, качеството се постига с оригинални части, дори да са стари и истинска гума. Всичко добро! Допълнение, сега като я поразглобихме, да й се порадваме, виждаме и още други неща. Китайската чашка, която отрязахме, как е направена? Понеже от мекичка ламарина, така има ли? Слагат вътре пръстен, т.е. гумата се пресова към чашката посредством пръстен. За да не се смачка чашката, ето как е оригиналната, тук се стиска с пръстена и трябва самата чашка да удържи на напрежението пресата. Китайската няма да издържи, заради което са сложили още един доста дебел и солиден пръстен вътрешен, към който да се пресова. Тоест имаме дебел вътрешен пръстен, след това ламарината, след това гумата, след това нов пръстен. Китайската е доста по-тежка, защото има доста повече материал, за който тежи, но в същото време е мек, нали? Не е като оригиналната. Долните чашки, към които се пресова гумата, са по същия начин. Ето я оригиналната чашка от оригинална възглавница. Виждаме каква е стената. Тук виждаме каква отливка е китаеца, към който все пак преди малко отрезахме гумата. По принцип това не е кой знае какъв проблем. Нали, може да ви направи малко по-тежка колата, ама при едно такова SUV това са дреболии. Показваме го, просто за да покажем, че дори металните части не са като оригиналните. Което в случая беше проблема за тропане на тази възглавница. И пак, нали, да не забравим да споменем, къде е срезаната гума, Дебелата гума, която в момента направиха на парчета, е твърда. Като е твърда дебелата гума, зимно време много по-бързо се напуква, като се напука, много по-бързо се спуква. Износва, заминава и разбира се, не е много приятно, когато караш 2,5 тона автомобил и гръмне предна възглавница. Прилича се едно да ти изпадне колело. Супер опасно. Чао, чао!